Здравейте, скъпи приятели, с въпроси от нашата електронна поща Радостин Георгиев повдига една тема, която е свързана с възможностите, които имат в момента пилоти като Джордж Ръсъл или като Естебан Окон да карат автомобили на екипи, които са конкуренти на тези, с които се състезават в момента. Това беше немислимо в предходните шампионати. По какъв начин всичко това бихме могли да го обясним, да го тълкуваме като взаимна връзка между екипите, начин на работа на пилотите, изобщо как може да бъде разгледана тази тема в момента. Интересно е това наистина, че младите пилоти, които са част от програмата на големите отбори, получават възможност в част от тестовете да работят наистина за топ екипите, така както се случи с Джордж Ръсъл след състезанието в Бахрейн, където той получи възможност да кара автомобила на Льюис Хамилтън, в крайна сметка записа най-доброто време, след като изоставаше с изключително голяма дистанция от дори най-близките съперници в хода на самия Гранд При уикенд. За мен това е една, как да кажа, позитивна посока на развитие на младите таланти, защото те малко или повече получават възможност да усетят и работата на един друг автомобил, освен този, с който работят, трупат опит, но някъде трупат информация. В случая с Ръсъл, например, той нямаше възможност изобщо да вземе дори разпечатка на телеметричните данни, които бяха свалени от неговия автомобил, да ги занесе в Уилямс. Има едно шерване само на информация между двата отдела, които работят по двигателя на Мерцедес в един и в другия автомобил, но като цяло за самите пилоти това е много положително. Що се отнася до голямата битка в спорта, не мисля, че има кой знае какво генерално значение един подобен обмен, освен че увеличава увързаността на по-малки отбори с по-големите, но това е, как да кажа, едва ли тестовете са най-важният компонент в тази взаимна връзка. По-скоро политическите игри, които в момента се водят за това как да се променят правилата и изобщо как да се разпределят приходите и всичко останало, те са на по-друго ниво. Пилотите нямат това участие. Тестовете и обмяна на информация не е толкова важна. Тъй, че не мисля, че това е лошо. В миналото, ама в далечното минало, 50-те години, също има постоянно разменяне на пилотите в отделните кокпити в хода на сезона, в различните дисциплини. Това не е фатално. Просто за мен е положително за състезателите. И не мисля, че този процес ще спре. Напротив, ако формулата така се ориентира наистина към структуриране с няколко водещи екипа, към всеки от които има по няколко сателитни екипа, този процес и ще продължи. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.